Всеки знае, че Блуи е почти перфектно детско филмче. Почти. Забелязали ли сте някога анимационните грешки, които съществуват в поредицата за малкото синьо куче – наблюдателницата? В епизода «Знакът», когато Чили и момичетата срещат Фриски на градската наблюдателница, се случва много ясна грешка. Когато се показва широкият кадър с Фриски, седяща на стълбите, можем да видим, че на една пейка седи куче. Но след това кадърът се сменя, за да се фокусира върху разговора между приятелките, докато изображението отново се разшири и кучето го няма. Но не само него, пейката също изчезва като с магия. Това няма абсолютно никакъв смисъл. Бихме могли дори да кажем, че кучето е станало и си е тръгнало, защото други фонови герои се движат, докато основната история се развива. Но изчезването на пейката е наистина сериозна анимационна грешка. Но грешки като тази и много други ще видите в днешното видео. Точно така идва още един Cinewave, на който да се насладите, столче за кола. Дали Чили всъщност знае възрастта на племенниците си? Тази грешка е много интересна. Ще ви покажем. Все още в епизода с сватбата на Фриски, когато булката бяга, има малка грешка, която не е свързана с анимацията, но все пак е много странна. Чили трябва да вземе момичетата в колата, за да търсят Фриски, но тъй като те са много малки, трябва да бъдат в специални детски седалки. До тук добре. Чили взема допълнително столче от багажника на колата, но тази повдигаща седалка е по-малка от останалите. Тя слага Сокс и Бинго в по-големите седалки и оставя Мъфин по средата, използвайки по-малката седалка. И точно това е проблемът. Мъфин и Бинго са по-големи и по-стари от Сокс. Няма смисъл да се оставя по-малката специална седалка за Мъфин, когато този, който трябва да седи в средата, е най-малкото дете, което в случая е Сокс. Дали Чили изобщо е забелязала това? Объркване. Има още една грешка в същия епизод, която причинява голямо объркване. В момента, в който Чили е спряна от полицията, камерата показва колата, движеща се към лявата страна на екрана, когато кадърът е по-широк, но когато кадърът се приближи, изглежда сякаш колата се движи надясно. И разбира се, камерата е сменила страната на улицата, дори още не говорим за това. Когато полицаят пуска Чили, колата трябва да продължи към дясната страна на екрана, но кадърът отново се разширява и тя отива наляво. Това е анимационна грешка, защото дори ако камерата е променила страната на улицата, хората се объркват, докато гледат, и за това е грешка. Печка. В епизода «Изненада», когато историята започва, виждаме широк кадър на кухнята на семейство Хилър. Забележете, че на печката няма закачена кърпа на вратата на фурната, но когато кадърът се приближи, внезапно се появява бяла и жълта раирана кърпа, висяща точно там. В широкия кадър печката също има 3 копчета, които изглеждат пораздалечени едно от друго, но когато кадърът се смени, копчетата са по-близо едно до друго. Топка. Все още в епизода «Изненада», в широкия кадър на кухнята, можем да видим жълта топка в страни, зад Блуи, докато тя подготвя играчката, която Чъки е заел. Кадърът се сменя и после се разширява отново и когато това се случва, виждаме, че топката е изчезнала. Бихте могли да кажете, че тъй като Блуи е събирала топките, вероятно е взела и тази, но не. Блуи не е гледала към тази топка и е трябвало да се изправи, за да я вземе. Всеки знае, че тя не е направила това за толкова кратко време. Дъга. В епизода «Двойна детегледачка», когато момичетата играят на 20 въпроса с Чичо, Радли и Фриски, можете да забележите, че зад кръстницата на Блуи има знаме с дъга. Това знаме се появява в няколко момента, но след това от нищото изчезва, докато героите все още играят играта с въпроси. Дали е духнал вятър и е отвял знамето? Вероятно е просто поредната грешка. Бихте ли искали да зададете въпроси на Бинго и Блуи? Коментирайте с хаштаг Блуи, за да се опознаем. Корем. В анимацията Блуи бандит е куче, което има жълт корем, но в епизода «Храна за вкъщи» това се променя.
Историята започва с пристигането им в ресторанта и ако обърнете внимание, ще видите, че коремът на гъна, Хилър, е жълт, но когато той се обръща и се изправя срещу дъщерите си, петното изчезва и става светлосиньо. Какво се е случило? Не знаем, но останете с нас, защото този епизод има още грешки. Храна. Все още в епизода «Храна за вкъщи» Блуи и Бинго правят огромна бъркотия и накрая изпускат храната на земята. Можеш да видиш, че контейнерът пада малко по-далеч от входната маса, но някои птици се приближават, за да изядат остатъците. След като Бандит успява да реши проблема, контейнерът за храна се появява под масата и това е много странна грешка. Обслужващ персонал. В ресторанта, където Бандит отива да вземе храна, виждаме, че има служителка и ако обърнете внимателно внимание на лицето й, ще забележите, че първия път, когато се появява, козината на героя е бяла, без никакви шарки. Но няколко моменти по-късно тя се появява отново и сега козината на лицето й има тъмно петно. Дали си е боядисвала косата, докато е приготвяла храната? Дано не, защото това би било незаконно и много гадно. Цвят. Знаете, че веждата на Блуи е светлосиня, нали? Това не е точно проблем, но в епизода Плажът се случва грешка заради това. Хилър отидоха да прекарат един ден на плажа и поради това Чили и Бандит трябваше да намажат лицата на дъщерите си с слънцезащитен крем. Поради това веждата на Блуи стана жълта. Но в една сцена, когато виждаме малкото куче отгоре, тази част от лицето й се е върнала към първоначалния си цвят, сякаш Чили не е нанесла слънцезащитен крем там и това е грешка в оцветяването по време на анимационния процес. Беше много бързо, но го забелязахме. Картини. В епизода Хотел, когато момичетата подготвят рецепцията за това, което ще бъде хотел, управляван от Блуи, виждаме, че в горната част на стълбището на семейство Хилър има картина. Тази картина показва тенис топка, плажен пясък и океана. Но когато кадърът се разшири и видим Бандит да се качва по стълбите, тази картина променя позицията си. Сега виждаме картина на Блуи, а плажната картина с тенис топката е по-ниско, което прави невъзможно тя да се е появила в предишната сцена. Молив. В епизода Телефони, когато бащата на Чили отива на гости на внучките си, имаме сцена, която съдържа много трудна за забелязване грешка. Блуи се преструва на служител в ресторант и до нея има бележник с червен молив, поставен точно върху него. Но когато сцената се промени, този молив е зад бележника, а след това се връща върху документите. Бихте могли да кажете, че това не е грешка, защото Блуи е приемала поръчки, но всъщност е анимационна грешка, защото малкото куче не е преместило молива в този момент. Абонирането е бързо, лесно и ви държи в течение с всичко, което се случва тук. Да започваме. Дървета. В епизода Работници откриваме, че дърветата във вселената на Блуи могат да се движат. Съмнявате се? Ще го докажем точно сега. Докато двете кучета работят по изграждането на езерцето на семейство Хилър, виждаме, че зад оградата има две дървета. Едното с зелени листа и жълт център, а другото дърво с розови листа. Забележете, че двете растения са малко далеч едно от друго, но няколко сцени по-късно виждаме, че зеленото дърво се е преместило и сега изглежда сякаш е притиснато точно до другото. Растение. Какво може да се е случило? Дали и двете са шпионирали работниците в задния двор на Хилър? Това би било странно, но много смешно. Ръка. В епизода Предай пратката имаме много странна грешка, включваща майката на Джаспър. Когато бащата на Лъки обяснява новите правила на играта, имам предвид старите правила, родителите на децата са шокирани, че той е променил стила на играта. Ако погледнете майката на Джаспър на масата на родителите, ще видите, че ръката й излиза от мястото си и се отделя от останалата част на ръката й. Много е странно и няма как да се каже, че това не е грешка. Дати. Все още в епизода с играта Предай пратката имаме грешка, която много малко хора забелязаха. Рождените дати на две малки кучета са напълно грешни. В историята на епизода
виждаме някои кучета да имат рожден ден, включително Джаспър и Бъди, и рождените дни и на двамата са грешни. Знаем това, защото епизодът става ясно, че Джаспър е роден първи, но когато се появи неговата рождена дата, пише, че е роден на 14 декември. Но когато се превключи към рождения ден на Бъди, датата на поканата казва, че рожденият ден на приятеля на Бинго е на 12 ноември. Това няма абсолютно никакъв смисъл. Партито на Бъди се случи след рождения ден на Джаспър, така че как би могъл да има рожден ден през ноември, ако Джаспър е роден през декември? Това не би имало смисъл, дори ако беше минала цяла година, започвайки от 5 и я рожден ден на Бъди, защото и двете партита бяха за 5 годишни и двете кучета са съученици на Бинго, което означава, че са на една и съща възраст. Беше голяма грешка, която много малко хора забелязаха. Disney Plus T3 EP13, чешмата на Тайша 411 в епизода Целувка, когато Блуи води Бандит да се скрият в пералното помещение, първата сцена в тази част на къщата показва чешма с индикатори за топла и студена. Температура. Топлата чешма е от лявата страна, а студената е от дясната. До тук няма проблем. Но когато господин Хилър излиза от банята, цветовете, които показват температурата на водата, сменят местата си. Това няма абсолютно никакъв смисъл. Муцуна. Една грешка, която много хора знаят, се случва в епизода Перце, когато Бинго грабва йога топката на Бандит и я хвърля по стълбите към Блуи и Чили. В този момент, за по-малко от секунда, анимацията се обърква и муцуната на Бинго се отделя от лицето й. Толкова е странно, че изглежда сякаш устата на малкото куче ще падне на пода. Сокс и накрая, но не по-малко забавно, е грешката с Сокс в епизода Барбекю, когато виждаме Бинго да прави бъркотия в задния двор и всички тичат, за да видят какво се е случило. В този момент Блуи и нейните братовчеди Мъфин и Сокс започват да бягат и когато това се случва, можем да видим, че очите на Сокс изчезват, докато муцуната й изглежда сякаш е на задната част на главата й. Тази грешка вече е добре известна на много фенове на шоуто, но е толкова забавна, че създателите на Блуи вероятно дори не са помислили да я поправят, заради това колко много кара феновете да се смеят. И се забавляваме толкова много с Блуи, нали? Ето защо ще продължим да говорим много за този сериал в канала. Преди да си тръгнете, погледнете двете видеа на екрана. Благодарим ви, че гледахте и до следващия път!